чеченеца, да ги е рекат. Кварталните МС-та, къде са? Чеченеца ви пита. Ти ли си бандита? Кръка ми шута срита. Марата е свита. Чеченеца готов е да полита. Пали, дърпа и залита отново в играта. Пакети по везната, дублирам аз парата. Джоба банкомата, среден прът за господата. От съдебната палата не спазвам правилата на закона в устата. Да го духа сатаната, зарибяват са децата в махалата. От яката козметика за бялата синтетика, голяма абстиленция. Отварят работа на погребалната агенция, без претенция. Дилъра шитка си от грама, зарибена метадонова програма. Амфета, алфа, бета, американски пай. Пуша кво я познай, много як бонзай и се чувствам кът Хавай. Пушил съм повече от населението на Китай. Мъж ушата сгъна, бързо дай ми да опъна. Сам се крепа, споко нема да се спъна. Нема да се спъна. Аре мърши, чеченеца на рапа ти отгоре ще свърши. И на две ще скърши. Чули бе, пидерас? Помниш ли кой те прееба? Майче бях аз. И пак ще бъда аз, и пак, защото си пълен глупак. Вари се надъхвай от топак.